Здравейте и добре дошли в подкаст Креативен живот. Аз съм Христо, а това е подкастът на хората, които действат. Този епизод не е подкрепен от Market Star България, защото хората от Market Star България са тук на гости. Този епизод обаче е подкрепен от Mad Stories, моята компания за social media маркетинг, видеопродукция, която занимаваме с визуален сторителинг, музикални видеа, документални филми, всякакъв вид съдържание и реклами за социалните мрежи. Ние сме вашите хора, приятели. Но този епизод също така е подкрепен от Blue Miner Studio, студиото на Роби Николов, който той записва и продуцира музика, която се намира съвсем близо до тук и ми помогна да запишем този епизод с техника и експертиза и мебели дори, ако трябва да съм честен. Така че ако искате да запишете първата си песен, Blue Miner Studio е перфектното място, ако имате нужда от професионална обработка на вокали, на музика, битове. Роби и неговия колега Георги са вашите хора, много известни артисти като Молец, като Дара, като Мила Роберт, записват в Blue Miner Studio и много хора, които за първ път влизат в студио, също се доверяват на Blue Miner Studio. Ще има линк. Blue Miner Studio е най-якото място за аудио. И Робката е най-готиният пич. Така, този епизод ми гостуваха хората от Market Star България. Те са четирима хора, човеци, които преди няколко години основаха Out to Bound, развиха я като компания, която занимава с продажби и я продадоха на американската компания Market Star. Преди две години я продадаха, новината беше навсякъде. Тези хора останаха обаче да работят в Market Star на много интересни позиции. И ми гостуваха в подкаста, защото те по принцип го подкрепят, за да си поговорим за това какво е да си предприемач, какво е да сте екип от 4 човека, които развиват нещо от нищото, то става нещо голямо, продавате го и продължавате да сте заедно и да правите бизнес. Сега, за хората, които само слушат, ще ви е малко трудно да се ориентирате кой е кой е, но за тези, които и гледат, ще ви кажа гостите ми поред от най-близкия до мен до най-далечния от мен. Най-близко до мен е Борис Георгиев, който в момента е Director Sales Operations and Enablement. Ще му прощавате, ама на английски ще им казвам позицията, както са в LinkedIn. До него е Здравко Здравков, който е Director of Business Development. След това е Теофил Шиков, Vice President Bulgaria Operations, което значи, че той управлява българският офис. Преди това беше CEO-то на Out to Bound, той е човека, който е имал идеята и е говорил с всички. И до Тео е Димитър Митков, Director of Client Services. Теофил и Димитър вече ми гостуваха в подкаста по-рано. С тях говорихме за бизнеса и как е станало нещото. Сега видяхме и перспективата и на Здравко и на Боби, които пък са на много вече интересни международни позиции. Те споделиха какво е за тях и какво се промени, защото вече са в една много голяма корпорация с хиляди служители в цял свят. Споменаха части от личните си истории. Здравко е бил в Китай известно време и така нататък. Боби има също и други начинания. И въобще това са едни страхотни хора, които имат уникално чувство за хумор и много интересен начин, по който си, как се казва, взаимодействат помежду си. Много яко се усети, чувствах се много готино в тяхната компания. Много се радвам, че точно те подкрепят подкаста. Просто страхотни са. И ако ви изкефат, всъщност може да работите с тях и за тях в Market Star. Има отворени позиции, кандидат свете. Аз не мисля, че някой ще слуша подкаста до край и няма се изкефи. Не знам де, всеки хора има. Но дори убеден съм, че дори да имате яка работа, на която се кефите, ще кандидатствате в Market Star след този подкаст. Приятели, оставам ви да слушате и не забравяйте, че може да подкрепите подкаста, като просто споделите с приятел, напишете коментар, оставите ревю, всичките там щуроти, които се правят. Толкова се развълнувах, че чак се задъхах по дяволите. Благодаря ви, хора. Наистина нещата, които правим тук, за мен имат огромен смисъл. Надявам се и за някой от вас. Приятно слушане. Здравейте, добре дошли всички. Се оправим. Добро утро. Аз това си мислех, че в момента сме петима. Ако някой слуша, ще се обърка кой как говори, какво става. Няма да ви карам всеки да казва здрасти. Гласът ми е на Здравко, гласът ми е на Тео. Супер, тъпо начало. Но това, което си мислех е, че първо, благодаря ви, че ви подкрепяте подкаста. Официално в камера. Този епизод не е спонсориран от Market Star, защото сте на гости. Той е спонсориран от Mad Stories. И най-накрая тук се съберем хората да видят какво е това Market Star.
вече Тело и Митко са били тука. Те разказаха историята как е почна всичко горе-долу, през едната и другата призма. Дайте да почнем през вашата призма набързо, как вие, Здравко и Боби, се включихте в Market Star. Бяхте ли сладкарница неделя? Мило се говори на сладкарница неделя. Дай ми черпи торта. Много грубо. Това обясня някакви неща в бъдещето. При мен ситуацията беше малко по-различна. Всъщност, аз тогава живях в Китай. И се прибирам за рождения ми ден там около празниците и реши да окуминирам с рождения ден и междувременно реши да завърша и магистратурата в България. И бях останал тук, събрах се за рождения ми ден, те ми като бяха лата били в спалната, аз първо се притесних. После като имаме една идея да правим нещо, нали, те от тогава ми разказа посоката на Outbound. И всъщност идеята беше да я съм нещо като представител там в Китай, нали, първоначално. Ага. Да. Което историята, мълчи как се развиха следващия няколко месеца, но аз се озовах пак в България, са ми неведими пътища мой, реших да не продължа в Китай да живея. Всъщност тогава те бяха. Айде. Чай, а ти в Китай си бил на Еразъм, нещо такова, или? Не, реших да запиша магистратура. Окей. От тя кратките, 3 години. 3 годишна кратка. Тъмън да се устроя живота. Ресърч магистратура, осъзнах, че не съм ресърч човек, много бързо. Ресърч? Да. Знаеш, съм много практичен човек и така се озовах от Китай в България пак доста бързо. И хубавото беше, че имаше веднага скола за фана, което е нещо много готино с тези хора около мен. Вече няколко години по-късно. Уау. Да. Бе, няколко. 8 години, по-късно, да. Но сме все още млади, на по 21. Толкова? Да. Не учи ли китайски? Научих се горе-долу да се оправям, т.е. ако му оставиш някъде няма да умрот, когато ще се ориентирам къде я ходя. Примерно първите няколко месеца учих само на английски, след това стана скучно и почна да уча китайски. Научих се горе-долу на китайски и затова реших, вече като знам китайски, да се прибере да го ползвам повече никога след 8 години. Така че да, вече не позабравям. Ще не помня. Знам още как е без люто. Без люто? Да. Как е без люто? Буля. Буля. Първото нещо, което научих като касна в Китай. Без люто. Без люто. Българския стомах е така. И какво и после? После, реално, те тук бяха почнали да работят с първи тестов клиент, нещо такова. И бях такива и стана дума, че искам да участвам. И също те поканиха и аз почна да участвам. И станах. Почнахме да работим. Нали, първи клиент, втори, пети, десети, двайсети за доста бързо време. Да. И се осъзнахме, че това ще е нещо сериозно. И честно си има така, че да, но Тео не ме заведе на сладкарница. Ей, това е. Тео ме заведе пред Фантастико на студентски град, имаше едно ресторанче. Да. И там седнахме. Още имам една снимка, която пазва за Тео момент. Не ме черпим, ама се разбери. Кебра на бяха. Кебра на бяха. Значи това е 2016-та, 15-та нека. 16-та, да. 2016-та. Митяка, неделя. И Боби, ти кога джойна между Китай и неделя? Аз джойнах по същото време, по което и Митко всъщност. Интересното обаче при мен не са ме водили нито на Фантастико, нито на... Нали, това сега между другото малко ми е обидно да си кажа. Не, караше една малка кола, една... Какво беше, бе, брат? Един Opel Corsa. Opel Corsa 1.2 или 1.3. 1.2. Едно е такова малко редно. Да. И буфет това нещо, извинявай, какво не ти бутнах. Нищо. Само с такова ще магазин. Мене ме качи на пътя. И ме вози в колата и си спомням, че тогава го водихме този разговор, не си спомням дали не сме го водили още някъде преди това, обаче аз имам, нали, аз не спомням как бяхме двамата в колата и това беше смисъл. Не имаше нито Фантастико, нито неделя, малко... Вода поне нещо даде? Нищо не ми даде, аз... Такива години се били така. В контекста на как ме качи в пътя, нали, да се радвам, че нищо не ми е да. Ами нормално, сега ме така точка, сега свършил Маркеша тогава, неделя и... Да, действително. Обаче, то беше, ако мога така да кажа за себе си пътя на компанията и как се разви, аз винаги го приличавам с това как
не успявах да спа нощно време, още взето напускаш работа, спираш да спиш, защото се притесняваш, клиентите ще си платят ли, ще си платиш ли найема. Да. Нещата почват да се случват, след това изведнъж почваш да не имаш хора и пак почваш да не можеш да спиш, защото пък си викаш, сега ще имаме ли пари да платим заплати. Да. И общо взето, нали, аз за себе си така съм го засякал. Всеки път, като имам проблеми с съня, значи нещо ново, нещо ново яко се случва и вече малко не толкова се притеснявам, колкото се така превъзбуждам от идеята и excited и така нататък. Сега сигурно пак не спиш заради бебето. Да, това е другото, че това вече не работи много, защото сега с бебето не спада всеки ден. Така че пък нищо не се. Поне е тренирано. Окей, това със съня е тема по принцип, но всеки си има някаква история и Тео ви е събрал, нали? Сгуби Волтрон. Окей. В началото всички правите всичко. Имахте ли някакви роли в началото? Как станаха нещата така, че да сте на работа и сайт хъсъл и да почнете да го правите всичко това фултайм четиримата? Защото аз едвам се оправям да имам примерно някой партньор да работя и с някой да трябва да се съобразя да вземе решение. Как става четиримата? И аз мисля, че беше много просто началото. Днес не трябваха просто пари да живеем от този бизнес. Това мотивира всичко останало. Общо взето, в един момент, когато имахме първи, втори, трети тестови клиент, си казахме, че има потенциал в... И обратната връзка беше много добра от клиентите. Може би първите колко 6-7 месеца всеки прави всичко това, което ти каза. Ние сами стържихме клиентите, сами ги обслужвахме. Тоест, ако някой от нас имаше слот за клиент, ти вече търси сам клиент и го обслужва. Вече после добряхме, че на ниво компания това не е ефикасно, те разделихме малко ролите и съответно се фокусирахме върху обслужване на клиенти, намиране на клиенти. Кога стана това? Аз мисля, че поне едни 6 месеца минаха, повече, даже ако не е повече. Година и половина. Толкова. Как разпределихте ролите? Мите. Добре, да е пак. Откъде започна? Дай с... кой казва, че критерия е бил... Дай ми така пак. Ми така. Той чува ли се от мен, така му прекъсна? Да, брат, си се малко тук, че... Да. Мисля, как разпределихме ролите, след това имахме това, което и Здравко сподели, имахме селс хора, които обслужваха клиенти и operations хора, имаме такива, които докарваха бизнес като цяло. И около това имахме пък support функции като HR, финанси, само че нямахме дедикирани отдели, ами всеки един от нас хващаше определен тип. Единият е малко HR. Ми, примерно Здравко дълго време правиш финансите, аз от време на време някакви HR неща, заедно с момчета, но облето беше страшен миг. Всичко, всеки прави всичко, преди да имаме възможност тези роли да ги дедикираме към определени специалисти, ние преди да се фокусираме върху това да движим бизнес от друга страна. Кога дойде първия нет служител, помните ли? 2017-та лято. В началото имахме нети, но те бяха стажанти. Да. Първо на стаж. И не получаваха заплати. Нямаха заплати. Не, защото ние тогава работихме с разни различни младежки организации, там беше междукултурен обмен, но стажа беше малко по-различен, да. Окей. То беше... Добре, това... Да. То даже преди тях още имахме, където направихме една селс академия, където доведохме хора от университета. Един път седмично ги събирахме, правихме обучения и след те бяха 300 човека, може би. И след това си избрахме 4-ма ли бяха? 4, да. 4 човека. И двама продължих след това с нас. След това двама наехме. Да, които всъщност бяха с нас доскоро. Доста дълго време. Скоро, до преди 4 години. Не. 4 години бяха с нас, но до преди една година. Да. В смисъл двама души, които бяха с нас 7 години. Добре. Имаш преди за тези хора. Не, преди тях имахме и други хора, които... взехме от първата академия. Значи, взето и да си го представиш модела за в рамките на мисля, че 2 години имахме 24-5 човека от над 13 държави. Да. Чисто на междукултурен обмен. Имахме хора от Китай, от Япония. Като служители? Като стажанти. Стажанти. Китай, Япония, Германия, Австрия, Унгария, Холандия, Бразилия.
Те идваха ли? Штатите, Канада. Да, имахме моменти в офиса, където се говореха примерно 5-6, да, 7 да, различни езици и съответно всички си комуникираха на английски. Значи аз просто търся нещо по-интересно да извада там от процеса, да видя какво е. Това е много интересно според мен, защото мислите ли, че това до някъде ви доведе успех? Абсолютно. Аз определено мисля, че беше успех, защото пък с тях успяхме да правим кампании в много специфични пазари. Даже сме правили кампания на китайски с момичето, което беше от Китай. Сега, доколко е по-успешно, друг въпрос. Но тествахме много различни пазари и всъщност една много различна перспектива и ние точно това имахме нужда точно тогава в този момент. Това е едното. Другото е, че бяхме много готино място пък за другите хора, които бяха от България да работят, защото ти работиш с хора, които са от супер различни държави. Поставяме някаква голяма динамика. И другото нещо, нашите хора в рамките на една година могат да работят с 2-3, някакъв до 4 нали, тех компании различни, което като опит и перспектива много трудно може да го имаш някъде и друга. И освен ако не правиш някакъв супер голям job hopping на всеки 4-5-6 месеца. Да. Което, да, комбинацията с тази динамика, плюс и международните колеги, мултикулти колегите, правиш това да си в офиса много готино, имаш моменти, в които даже такова лично удовлетворение, окей, правим нещо много готино, международно и то преди в момента, преди те моменти, в които много по-горещо вече беше да си взимаш и международни хора в България. Да. Да, но отношение само ще... Тези хора бяха в офис, ние тогава нямахме хоум офис. Това беше много преди COVID и още да адопнем цялата хоум офис култура и така нататък. Така че всички тези хора бяха на едно място под един покрив. И това пък допринесе още повече за това, което Дравко допълни преди малко. Още от самото начало на това, което ние започнахме като бизнес, нашето вярване беше, че ние сме международна компания. Независимо, че това, което правихме, дори не беше компания тогава. Бяха 4-5 човека, които просто правят едни неща, в които намират смисъл и ние не го съзнахме това в началото, но в последствие си стана един много съзнателен процес, че да, ние сме малки, изключително малки играчи в тази индустрия, която оперираме, но ние сме международна компания. И в един момент, като започнаха да идват тия хора и както ти споменах, започнаха да се говорят 5-6 различни езици, виждаш хора от различни култури, от различни държави, те си говорят на собствения език, всички говорим на английски, работим на английски. В следващия момент ние бяхме 15 човека, но се усещаше, че ти не си работиш за международна компания. Да. И пак компания е много силно казано в пример, който ти давам, но това нещо с докарването на тези хора на нас просто ни позволи ние да си създадем тази платформа, която още от самото начало да е международна. И съм никога не сме вярвали, че ние сме само за България, само тук да си оперираме, да си правим нещата. Винаги всичко, което сме прави още от самото начало, в началото несъзнателно, след това вече много целенасочено, е било малката агенция, която всъщност е... Не знаеш, това меме, дето се гледа една котка в огледалото и вижда лъв. Ага. Е такова, ние бяхме тази котка, може би... Абе, докато не се продадохме, кажи речи. Да, и сега сте лъв. Нещо, да. Сега сме малко по-пораснал. нещо, което е още по-готино в целият контекст е, че ние, нали, да, факт работехме, за да си плащаме сметките, обаче някакси това винаги е било... обичали сме това, което правим, радвали сме се на това, което правим, на хората, с които го правим. И още по-готиното е, че успяхме не само това нещо да си го задържим помежду си, но успяхме да го предадем и на други хора. Нали? Те колеги, за които говорим, които идваха от различни държави и работеха при нас, след това нали, виждал съм снимки, споделяли се ни, чували сме се как са се събирали в друга точка на света да се видят някои хора. Идвали са обратно в България, така просто да ни видят някои от тях. Аз до ден днес ще си поддържам контакт с първите ни стажанти, които в интерес на истината, голяма част от тези хора, които бяха студенти, които учат някъде, които едва ли не имат, нали, нужда да направят някакъв стаж, за да завършат и участват в тези програми, идват при нас като части от образованието си, една голяма част от тях станаха селс хора след това. И даже за мен беше голямо щастие, когато преди 2-3 години, като си чувах с един от първите ни стажанти, той ми вика, нещо, което, за което съм ви много благодарен, е заразата, която ми предадохте.
И факт, че в момента си купувам къща, благодарение на тая зараза. Нали, за мен това беше вау. И си остана като един такъв много приятен спомен и вярвам, че ако ние успяваме да заразяваме останалите с това, което ние обичаме, всички ще сме по-добре. Две неща тук, може би Здравко Тел, Здравко Боби, много хора, Боби. Първо, заразата, ти имаш пред любовта към продажбите. Любовта към продажбите, любовта към това да се кефиш да правиш неща за хора, които те кефят. И генерално, нали, в нашия контекст беше това да помагаме на технологичен компания да го правим заедно. То тук има и малко между... Айде то въпрос. Разликата между това да продаваш с цел продажба и това да развиваш бизнес. Защото аз като гледам позициите, нали, понякога пише sales representative, понякога пише business developer. Не говоря за вашата компания, в сферата. Къде е разликата и защо едното, ако е по-добро? Здравко. Здравко е тук. Тео, благодаря за думата. Мусор. Добре, явно ще говоря. Значи, те, не ли разликата, как съм си говорил за двете неща между business development и sales? Да. При Селса имаш доста ясно пакетирано нещо, което искаш да продадеш на някой. При бизнес девелопмента всъщност може да търсиш нещо, което не е ясно дефинирано, но решава даден проблем. Съответно си много по-посока идентифициране и изграждане на някакво решение. Това е чисто малко, като го обясним. Каква е разлика между двете. Да. Относно, нали, начина на мислене, което сме имали ние, винаги когато сме продавали, когато сме работили с клиенти, е било не окей, продахме тази услуга, това е оправец, всяко остане, което прави Дим, нали, Дим и екипа му. Основното разделение беше, нали, на по-късен етап. Дим беше човек, който ръководеше Delivery екипите и екипите, които работят с нашите клиенти. Аз най-често намирах този бизнес или го администрирах до момента, в който почне работа с, съответно с екипа на Дим. Боби имаше повече ролята на... Това е нещо средно между Sales Operation, Sales Enablement, Consulting. Бе, горе-долу Боби беше с най-много шапки в тези 8 години и приоткриваше себе си доста, за което му правила. Не мога го казвам, не се възгордя. Така е в продажбите никакия. Да. Ще искат повече пари. Не? Но... Това от тел го съм. Съответно, той имаше една роля, която беше доста по-стратегическа и всъщност си малко фокусираш на нашите усилия, защото в някакви моменти може да се разпиляваме. И съответно помагаш на всеки един от нас по един или друг начин. Така че четиримата това нещо много се пари. Да, винаги когато аз съм правил продажби, примерно да продам нашата услуга, било то като sales или business development, нали, спрямо дали е нещо ясно дефинирано, което имаме, или нещо, което малко изкривяваме с цел да реши дания проблем. Нали, начин на мислене, което мисля, че и още си остава при нас, е окей, да видим какво може да направим, за да свършим някаква смислена работа за групата от хора срещу нас, които са компания X или Z. И в този случай, всъщност, според мен, затова имахме много успехи в годините, в посока клиент, с които работим и това, че има много добър имидж в сектора, е, че дори има моменти, в които не сме успяли да даваме резултати за някаква компания, но те виждат, че това не е задължително заради нас, заради това, че ние не сме свършили работа, за това, че пазара ни реагира на това, което те предлагат. И въпреки това, въпреки че примерно те не са получили, примерно инвестираш за хикс, не са получили обратно 2-3 хикс, те все пак продължават да ни препоръчат на надясно, защото те виждат, че ние правим всичко, което зависи от нас, да стигнем до някакъв успех за тях. Ей, това е, е това е въпроса. Ей, това е много добър въпрос. Прекъснах ли? Не, просто аз не разбрах кой е въпрос. Не, сега ще ти кажа. Главата му ражда и така. Сега ще ти кажа въпроса. Първо, добър отговор, защото по много прост начин ясно дефинира разликата. То може да е common sense, обаче е хубаво да го чуеш. И другия въпрос е agency, service-based business, агенция. Многото агенциите се слагат на сайта някакви гръмки обещания от типа на. Примерно, аз правя контент, обещанието ми е ще дигна фолуърите. Примерно. Или не знам си какво. Обаче, на края на деня има много зависимо. Нали? Вие продавате този продукт, ама какъв е този продукт? Той, ако е добър продукт, може и без маркетинг. Или не може без маркетинг, де да знам. Въпросът е, че как
Те въпроси са много, но да кажем, че един е как клиента оценява свършената работа на sales човека, ако продукта не е достатъчно добър, че да не вървят продажбите, например. То даже не е дали е достатъчно добър. Схемата, да. Продукта, някакъв път има компании, с които работим, които са на по-ранна фаза, или има такива, които имат някакъв успешен сервис бизнес, услуги, които предоставят, но и да ти казваш, че правим продукт, трябва ни помощ да намираме клиенти за тях. Да. Съответно, там това, което правим като услуга, и тук според мен Митака може много да задълбае, а и тело всъщност със сигурност. Боби там може да консултира, преди на сега разбира се. Но това, което най-често правим е всъщност да им помогнем те да имат тази go-to-market валидация, т.е. да стигнем до техните персони, потенциални клиенти, които са идентифицирали, да започнем разговора, някой път дори да получим негативната обратна връзка, обаче която като я съберем от достатъчно обем хора, да осъзнаем, окей, това не е вашия пазар по X, Y, Z причини и на база на това нашата препоръка е да се насочите в друга посока. И това сме го правили много пъти, всъщност има клиенти, които много повече оценяват това като процес, а не конкретно, че окей, тези селс хора не са ни докарали да, точно. Няколко стотин хиляди евро ревеню за тези 3, 4, 5, 6 месеца, в които работим. Но има случаи, в които клиентите не правят разлика между двете. Да. Това какво е пазара и кой реагира пазара, е това, че ние като селс хора може сме си дали всичко от себе, но не сме стигнали до този резултат. Точно. И сме имали моменти, в които нали, не сме имали такива красиви отношения с някаква компания, защото те казват, вие не се свършите работа, защото нашия продукт, пазара със сигурност го желая, въпреки че току-що го пускаме и никога не сме го проверяли с никакъв. Как се оправяте в такива ситуации? Но така ли си? Виж, това е много интересен въпрос, защото гледаме да бъдем максимално честни с клиентите ни. Винаги това ни е било нещо като ценност, което независимо дали вътрешно в компанията или към клиентите, винаги има максимална трансперенци, прозрачност. Тоест, ако нещо не работи, ние отиваме и си го казваме. И съответно, не просто отиваме и си го казваме, ами търси начин да го подобрим това нещо. Това може да е с смяна на пазар, смяна на комуникация, смяна на подход въобще, смяна на селс канали. Тоест, това, което мисля, че на допълнение на това, което каза Здравко, защо клиентите са доволни, защото не спираме. Тоест, като има нещо, което не работи, отиваме и като кучета захапваме и дъвчим, докато не стане. Mm. И даже имаме компании, точно за този тип компании, които са на много ранна стажа на развитие, на ранен етап на развитие на своята компания, дали ще е услуга или продукт, няма значение. В момента, в който стартираме кампания, може да чуваме много нета от съответната страна, от потенциалния пазар. И това, което ние правим, не просто адресираме тия нет, т.е. не само ги събираме, ами нашите селс хора задълбават още повече и всъщност правят опит да разберат, окей, защо ни казват не, т.е. какъв е... Нищо е, спри го. Да. Или дигни ако искаш. Не, спешно. Да. И всъщност защо ни казват не. И вече на базата на тези нета пък имаме много добра обратна връзка от пазара и даже сме имали много чести случаи, в които клиентите на база на тази обратна връзка си развиват определен тип фичери или допълнителни неща, свързани с продуктите си. И всъщност това има една страхотно добавена стойност. Да, може да не са затворили конкретна продажба в момента, но имат нещо, което пазара им казва и всъщност те на база на това си променят посоката, докъдето е възможно, разбира се. И това, че не се отказваме, т.е. примерно като чуем не, нашите хора не просто преминават на следващия проспект или следващата компания, ами да обаят да разберат защо този продукт всъщност не се харесва или в момента не е правилният момент. И мисля, това поне се, това сме получали като обратна връзка от клиентите, че дори не са го очаквали, когато сме стартирали нашите отношения, пък ние сме го предоставили като услуга. Разбира се, ние се стремим да имаме отворени opportunity, с възможности, затворени сделки и за клиентите, за които можем го правим, но има и клиенти, които оценяват и другата част от самия sales процес. Very nice. Искам, ако някой не иска да добави нещо в това, аз се чувствам като на мега въркшопа в момента. Фанал съм ви и си задавам въпросите, който си искам. Супер. Дай да видим те от това, дето каза. Схемата с котката и лъва. Чакай, че Боби тръгна да излиза. Да, че да се правя, че не виждам. Котката и лъва. Майндсета за продажби. Защото мисля, че това е много тегаво нещо. Селс хората, абе, някакси тази професия, не знам, не че подценена, ами някои хора не гледат толкова сериозно и аз мисля, че хората, които са селс, човече, трябва майндсетът ти да е железен, ти менталното здраве
Ма то виж, ние сме на по 30 и гледаме на по 50. Тега ба? Да. Това говори за себе сега. Това между другото е много добре. Менталното здраве е свързано с професията. Да, да. Дай да говорим за това. За мен е това, което преди време, когато стартирахме компанията, аз на колко бях на 23, когато почнахме, няма значение. Тогава си в това мислене, че сега е момента да натискаш. Да. Нали, работехме в самото начало, аз работех на едно място, ставах сутрин рано, за да си свърша работа за нашата компания. След това отивах на работа и след това вече продължавах. Така. И в един момент ти се връзват едни много брутални дълги часове работа и това нещо не спря. Това нещо беше изключително дълъг период от време, в който продължих да го правя. Колко време беше? Ами, случило ми се, да, с момчетата сме събирали цялата неделя да работим. В смисъл, и тук говорим с години. Да. С години в един момент, нали, проследихме си горе-долу всеки какви симптоми изкарва, когато е burnout, но, нали, най-често, примерно при Здравко, на него му се срива имунитета и се разболява в момента, в който е burnout, не. Нали, и съответно някои от нас се затварят, отиват някъде и ако може да не говори с никого. Да. Други се зариват още повече работа. Това е много интересно. Това, което съм забелязал и в един момент сам за себе си осъзнах, нали, ти си мислиш, че това, което ще те направи успешен, е да бачкаш по 18, 20, 30 часа на ден. Буквално 30 часа на ден. И си мислиш, че това е ключа към успеха. И в един момент осъзнах, че не е точно така. Нали, аз даже, когато съм имал супер кофти клиент, който 2 месеца, 3 месеца натискал и нищо не става, и си пробвал всичко, и още чуш, че вече нищо не става. И си бачкал и се утре неделя с надеждата да оправиш нещата за този клиент. В един момент буквално просто се сриваш, падаш, 2-3 дена спиш и изведнъж всичко след това измисляш някакво нещо ново, което да се работи. Съответно, нали, установих в един момент, даже в Инстаграм пак така бях гледал някакво меме, какво мисли, че ще направя успешен? 2 часа сън, 22 часа работа, какво реално те прави успешен? Нали? Колко време отделяш за спорт, за лично време, за време с приятели, семейство и така нататък. В един момент осъзнах, че баланс е, нали, важен елемент на цялото това нещо, свързано с ментално здраве. Съответно, всеки от нас си намери по нещо, свързано с спорт, свързано с leisure activities, не знам как е на български, което да... Което така да се погрижи. И нещо, което е, нали, сами, нали, помежду си да сме си коректив. Я иди да се наспиш, я стой работи от вкъщи днес или я не работи. Това също ни се е случвало, трябва да си го казваме един на друг. Защото в един момент те хваща колелото, завъртате. Да. И ти си не знаеш как да следеш, не знаеш как да спреш. Така че във времето, това, вярвам, че това е нещо, което човек се учи с времето и се труда. Нали, не казвам сега на моите хора, не дейте да натискате и не дейте да бачкате. Това е много важно. Какво им казваш на моите хора? Какво им казваш на моите хора? Ние вече тук като пенсии... Не си наводиш на подкаст. Ти изглеждаш на 20, брат. Не искам се обръсна. Да, в принцип няма брада, затова така. Не знае, какво си бръсна точно. Не ми сериозно, като се обръсна, че тогава вече като Здравко. Брат, ти 10 години не се бръснеш, няма знаеш като мен. Средата е важна. Кажи сега за младите хора. Шегата на страна, обаче, нали, ако си... Няма шега тук. В момента, в който току-що си завършил университет, още нямаш семейство, за което мислиш и за други неща. Това е момента, в който трябва да натискаш. И това назначава не натискай. Просто има си една обица на охото, че е хубаво да си отделяш един час за спорт, да кощеш, просто е така излезе да се разходиш. За мен е нещо, което много работи, като вече съм забил, да изляза буквално да направя един час ходене. Да. И съответно, дори някакви такива, не е нужно да си 3 дни да се отцепиш някъде или 3 месеца да заминеш в Индия. По-скоро важното е да имаш такива малки елементи, които ти дават възможност да се откъснеш, да изключиш, за да можеш като се върнеш да си презаредил. Това за Индия някакъв конкретен ли визираш или... То, по принцип говориш. Индия, Китай, какво дойде? По принцип. Ще може да имаш познати за това. Не, имам познати много. Не мога да кажа, но те къде ли не ходят тия познати. Ти затова ли замина в Индия, Тео? А, така. От Бърна. Бях много млад тогава, като замина за Индия. Нямаше още познати. Да, други места заминаваш за повече време, така. Аз заминах поради други причини. Но бих си да се върна към това, което каза Боби, нали, за съвета за младите хора. И ми стана интересно реално какъв е основният извод и основният съвет, защото аудиторията на ИЦТО е разнообразна. Много. Има и млади хора, нали така? Да.
Между другото, скоба, почна да се отваря от към дясно малко 40+, да идват повече. Здравко, здравко, ще затвори епизод. За мен е много респектиращ. Между другото, Здравко е страшен инфлуенсър в LinkedIn, може да го последват. Аз, брат, не само ти, твоето аудитория. Само ще вметна пак и се върнем. Аз го следвам. И един прави впечатление на Петеръка. Че май си е взел някакъв таблет, дето рисуване. Аз имам отново време да преоткрих. Другото е, че един ден беше, не помня какво беше написал, обаче е затова харесвам тия социални мрежи, едната им крайност е. Беше дал някакъв съвет за продажби и бизнес и аз го прочетох и имах точно нужда от това и в този момент го имплементирах и ми беше супер. И даже му последвай го, аз му коментирах. Много се радвам на потребата, която получавам. Хората, които са... Някакви... Работете в маркетстар. Въпросът от Тео към Боби. В едно изречение съвета за моите хора. Едно изречение. Три думи. Нещо, което чухме скоро от друг твой колега, който много ми хареса, беше... Не бързай, не спирай. Нещо такова, мисля, че беше казал. Това звучи като Джо Роненов, ме. Точно. Кътваме го това. Много ми кликна, нали. Важно е да не спираме, но и да не бързаме, да не вкарваме прекалено висока скорост на това, което правим. Това е доста будистко. Ами, на мен много ми хареса, като ми го каза и бях някакъв... Това обяснявам много. Така че съветът, който аз би дал е наистина не... отделяйте време да почините, но нали това не означава да спирате. Кога да те окажи? Аз тотално не съм съгласен с този човек, защото ние работим заедно от 8 години и се радвам, че... Това е за първи път, не е съгласен. Че доста е по-мадрял и раздава такива съвети, но всъщност практически случаи тотално различно на това, което говорих в момента. И на мен така ме струва. Да, и там беше яко бързане за много неща, за всичко. Кога... Алекс Хормози, брат. 24/7. Кога да бързаме, кога да не бързаме. И кога да спираме, кога да не спираме. Ами, когато си предприемач и развиваш нещо собствено и това, което Бобката говори, нали, за заразата и да правиш нещо, което те кефи, което ти носи удоволствие, което обичаш, ти си вързан 24/7. Мислиш, спиш, ядеш, правиш други неща, мислиш постоянно за това нещо. Да. И в един момент минават години и се усещаш, че има баланса на същество. Той изчезна тотално, като определение, като дума, като баланс. Някакъв начин на живот. Няма баланс. И вече започваш тогава да си мислиш дали да вкараш едни определени неща в живота си, за да балансираш малко, да дадеш фокус на нещо друго. Било то от социалният ти живот, личният ти живот, няма значение. Но когато си предприемач и много силно вярваш в това, което правиш, просто няма пространство за това нещо. Поне в един определен период от време. Някои хора са цял живот така. Сега, има ли баланс? Възможно ли? Няма баланс. Това е моето мнение. Но не в началото. Няма със сигурност. Аз мисля, че има баланс, но не ежедневно и ежеседмично. Има етапи, в които може да си позволиш. Това, което казвате, съм съгласен. Ние някакви моменти получаваш 10 вечерта някакъв имейл от американски клиент. И цяла вечер го мислиш и бързаш да му отговориш, но не мога да отговориш, защото страната трябва да го синхронизираш някои от другите. Той и Хормози точно това казва, че може 7 години няма баланс, брат. В смисъл, балансът не е защото ежедневно нещо, може да е годишно нещо или 3 годишно нещо. Или както каза Боби, завършил си университета, нямаш жена, нямаш нищо и че ако не работиш по цял ден, значи най-вероятно или се друсаш, или само ходиш на чалга, брат. Да, или си някакъв обсебен от фитнеса, нали, което пак не е много хубаво. Това пак е работа. Пак е работа. Пак е работа. Това е доста работа. Да, не професионално. Помпам посетим начало. Да, мисълта ми е, да, това е хубава тема, хубав отговор, защото крайностите не са хубаво нещо. Нали, едните са баланс, будизъм, другите са няма такова нещо като баланс, яко хъсъл, до гроб. Истината е, че
Някъде по средата. Е, баланса. Знаеш ли какво намерихме за баланса, между другото? Аз поне лично за себе си мога да кажа, когато се научихме да се доверяваме на хората, с които работим. Защото в един момент, ние малко бяхме свикнали, нали, само ние носим, ние правим, обаче също време ти развиваш бизнес, развиваш компания. В един момент имаш едни страхотни специалисти, които отговарят за определени ключови отдели, позиции, хора и така нататък. Поне за себе си, когато започнах наистина да се доверявам на тия хора и да знам, че и не вярвам, че мога да свърша работата, някак си почнах да се намирам, да се намирам малко. Отнеми ми много време, знам защо се смеят. Знам защо се смеят. Тоест преди два месеца. Не, два месеца. Не, постепенно е. И то е на различни нивае. Но въпросът е, че нали, ако бяхме само четирима, че е дредно, но вече не сме само четиримата и вече имаш наистина и топ хора, които са нети да вършат страхотна работа. И в момента, в който им се довериш, им дадеш това, което, за което са нети да го направят по техен си начин, нещата какво ще се случват. И ти може да намериш този баланс, за който говорим. Примерно да не работиш по 15 часа, ми примерно да работиш 8, като нормалните хора. И също време имаш време и да починиш, не може да мислиш креативно да създаваш. Но това стана, поне при мен стана с правилните хора в един момент. Чуваш се да пускаш контрола. Е, това е. За баланса. Много е трудно. Сега замислих и тук съм съгласен много с Тео, че не може да станеш много добър или най-добрия в дадена област, ако имаш баланс. Нещо трябва да страда и на края деня, аз като голям фен на... Едно време съм играл баскетбол, като голям фен на спорта и на Black Mamba на Kobe, той имаше този начин на мислене в едно интервю, че окей, ако всички стават 3 в 6, аз ставам в 4, нали? Той с цел да изпъкне. Това го има във всичко, което правиш. Нали? Дали работа, дали фитнес, дали изглежда най-оборотния в чалгаската, окей, това е грешно. Но, да, пример, но нали, в момента, в който искаш да си най-добрия в нещо, ти трябва да вкараш адски много усилия, поне да си много добър. Това значи, окей, нещо трябва да страдаш, да може да изпъкнеш, да по-бързо се развиваш си по-добър от другите, които правят подобно или също нещо. И там вече, нали, аз баланса отгледам от тази страна, когато правиш нещо, фокусираш, даваш от себе си, да, някакво се налага да оставаш повече, защото на момента е момент, в които се налага повече да оставаме и даваме супер много усилия в някакви неща извън стандартите 8 часа, това е си окей. Има един момент, в който пък трябва да си без баланс да си почиваш, т.е. отиваш някъде, примерно, фащаш гората за един месец на камино или нещо такова и просто си фокусиран там, че искаш да си починеш добре или отидеш една седмица край ти нещо, но да си 100% там, а не да си постоянно между всичко и да си някъде. И да си мислиш, че си балансиран, защото да си постоянно между. Това пак е свързано да пуснеш контрола в този момент, в който си извън офиса или извън. Да, аз съм съгласен, не съм казал, че не подкрепям това, което ще излезе. Ти почна да правиш последните два месеца. Не време, 8 години. Действително е вълна, нали, на жените в живота ни, че за всички почивки, де сме ходили и всъщност не сме били на почивка, не сме работили от почивката, че са не изтърпяли, защото и това беше голям казус поне. При мен, вярвам и при тях. Днеска е 8 марта. Евала на празник на дамите. Всички дами. Дами. На всички тия, които са ви търпяли. На всички дами, които търпят мъжете. Това не звучеше добре. Казано по този начин. Но честит празник на жените. И това е много важно също. И този баланс. Човека до тебе е изключително важен. Кажи по-много повече за това, поне за черпата. Ми, аз вече съпругата ми, тя... Спомняш, когато бяхме в университета, бях седнал да пиша един апликейшн, кандидатствах за нещо, не си спомням за какво, май за председател на УНСС или беше на студентската организация, в която членувахме. И още тогава тя ми беше казала, че има един момент, в който като седнеш да правиш нещо и погледът ти се сменя и тогава знам, че нещата ще се случат. И това си ми останало така като нещо, което тя си... Обичам да казвам, че нали, хората, които са в живота ми, те са направили, което съм, съответно жена ми, тия трима прекрасници и всички други около нас. И вярвам, че стоим един върху друг и всъщност се подкрепяме да растем заедно и да строим планината заедно. Така че нали, мога да кажа, изключително важно е хората около тебе да те подкрепят, да те разбират. Сега, не да издевателстваш на тях, защото в един момент нали, прекалената подкрепа превръща в използване, но да, това е много важен елемент. Да е тук. Прекалената подкрепа превръща в използване. Прекалената подкрепа се превръща в използване, т.е. малко или много нали, човек трябва да усеща, да разбира кога другите го подкрепят и да го отчита този елемент, защото ако пък това остане незабелязано,
в моята глава, погледнато през моята призма, се превръща в използване на този човек. И забележиш го, но не го отбележиш и не промениш нещо. То се превръща в използване, според мен. Това е интересна тема. Аз тук имам нещо да добавя една философия, която много кефят. Не, мой приятел. Той беше споменал за... Той гледаше нещата, особено с отношения с хора, като кредитна система. В такива ситуации, в които ти... Кредитна система. Да, кредит за дебет. И в момента, в който ти караш супер много време за работа и, както Боби каза, нали, имаш доверието на някой и подкрепата му, ти в един момент обаче, като му обръщаш достатъчно време, ти вземаш от тая сметка. Трупаш кредит. И в някакъв момент обаче ти трябва да върнеш това. Т.е. задеш повече внимание, повече усилие, да направиш някакъв жест, да направиш някакво пътуване, което е насочено само към двамата, за да можеш всъщност да отделиш време на този човек. Защото това, което и говорихме за баланса, няма баланс и момент, в който някакви неща са на кредит, докато за други неща ти имаш супер ново внасене. На енергия, на време, на пари, на усилия, на каквото и да е друго. И в момента, в който това нещо стигне до някъде и си окей, трябва вече малко да обърнеш внимание на другите неща, които си взимал кредит от тях. Да. Семейство, приятели, здравето си, защото много често ние осъзнаваме, но тези дълги часове, стрес, супер много се влияят на здравето ни. И в някакъв момент, окей, взел си някакъв кредит, не трябва да прекараш, а да вкараш малко там. Абсолютно. Много интересно. Той е счетоводител твой приятел. Не. Действително звучи като счетоводител. Да. Звучи така, на Вал Равикант има едно такова подобно определение, нали, като си почиваш, почивай екстремно, като работиш, работи екстремно, там ще намериш баланса. There you go. Както го чух, това спрях да се осъждам, ако работя дълги часове. Единствено, ако наистина някой страда в този момент, че не е. Съвсем не му обръщам внимание, защото важните неща им обръщаш внимание. И дори котката ти да е вратли. Се опогалия тая котка, деца века. Всички ли имат котки тук, не? Не, аз не харесвам. Са само вие двама. Котки, куче, дъщеря. Събрал съм джунглата. И бизнес. То да. Ще направим още един подкаст само с тебе. Аз ще се заставя научно. И с тебе си. Той сглобява в момента джунглата. Не, обрито целта беше всички един по един. Във време. Не, така, ние не искам да кажа за хората, ако някой слуша. Целта беше... Ако някой слуша. Целта беше всички един по един, но те оказали, че брат, ще направим епизод 4 мата. Викам, то няма място, брат, къде се събере. Ай, иди, ще седне на облегалката. Глед, какво хубаво съм станихал. Да. Викам, Тео, за тебе го правим, иначе тук мебели от съседното студио, не знам си какво. Та сега си продължаваме четиримата и после пак аз ще правя още поне 20 епизода съм се разбрал. Така че... Не изтъркаме на някакво, кажем толкова. Не, то, като се замислиш, всеки трети подкаст е... знаеш какво? Баланс, братле. Сига е майна. Баланс. И някакви нещата се повтарят. Нещата се повтарят, обаче истината е, че всеки човек понякога има нуждата да осъзнае нещо, чувайки го по различен начин от конкретна личност. Може. Много е лесно някой психолог да дойде сега. То тогава само психолози да каним. Нали? Може някой пък точно пък от вас да резонира, нали? Да си кажа, веднага, от този Боби, той малко ми прилича на мен този човек. И аз имам куче, и аз така, примерно, еди си какво. И така нататък. Пускане на контрола е много интересна тема. Тео, кажи ти, защото ти си човека, който е създал всичко, не, заедно сте създали всичко, но ти очевидно си говорил всеки по-отделно. Явно идеята първо е дошла при теб, в твоето съзнание от Вселената. Нали? Как обаче, как пускане на контрола в бизнеса? Митака вече спомена за това нещо и аз си мисля, че то е изключително много свързано за това доколко се доверяваш на хората, с които работиш. Първото нещо. Второто е доколко се доверяваш на себе си. Защото ако не се доверяваш на себе си, държиш кокала, не го пускаш. Да. Съответно 24/7, 365 постоянно. И... Буквално има хора, които карат така цял живот. Познавам такива. Да. И това е техния начин.
доколко ще живеят и как е живота им, това е тотално друга тема. Но един от най-качествените начини е просто да започнеш да се доверяш на себе си, впоследствие да започнеш да се доверяш на другите хора и да им позволиш те да си объркат всичко, което трябва да се объркат, докато не се научат и го правят по собствения си начин. И ти под някаква форма да си окей с това нещо. Ако си от този тип хора, които обичат да правят бизнес с други хора. Ако не си и си тъй начин е solopreneur или си соло, нали, в предприемаческия си път, уроците ще дойдат по друг начин и вероятността да пуснеш контрол според мен намалява драстично. Mm. Защото yeah. Това са този тип хора, които си правят финансите сами, счетоводството сами, пускат заплатите всеки месец сами, всичко това нещо. И това ти е всеки месец, всяка година и минават в един момент десетилетия, ти продължаваш да си по този начин. Ако това работи, е окей. Но смятам, че в момента, в който освободиш от едни неща, които трябва да се освободиш, като буквално аз съм от тук до тук, останалото не трябва да го правя. Може да го свърши някой друг. И това дава изключително много свобода на съзнанието ти да стане още по-креативно, да мислиш още повече решения, да намираш качествени решения на много наболели проблеми. Ако нямаш пространството в главата си и в календара си да свършиш това нещо, те си остават и се затлачват още повече и още повече. И така. И е важно. И в менеджмента, и в менеджмента, чисто практически насочено, това става чрез примерно делегиране. Да. В началото ние вече си говорихме за това нещо, всеки правеше всичко. В един момент се разделихме да правим две неща. Много години след това започнахме да имаме изнесени финанси, счетоводство имах мощно от самото начало, адвокати, финансисти, мисля, че вече ги споменах, HR, хора, които да търсят други хора вместо нас, а не ние да сме на всяко едно интервю и да правим всичко. И в един момент виждаш как да освободиш пространството и някакси всичко започва с едно да става по-голямо. Много интересен процес. Много интересен процес. То в интерес на истината по отношение на пускането на контрола, нещо, което много хора така, на мен отне много време да науча, е, че като пуснеш контрола, даваш пространство и на другите да се научат. Mm. Нали, съответно, ти мисли, че го спомена по друг начин, да си извървят техния път, да си направят техните грешки и така нататък. Истината е, че ти ако постоянно се опитваш да държиш контрола, ти постоянно се опитваш да си един спасител, който спасител решава някакви проблеми, който задължително едва не спасява в какъвто контекст се сетиш, което си е доста голямо бреме, вярвам. И всъщност, нали, малко пречи на човек да напредне, да постигне някакво ново ниво. Защо? Защото постоянно ти държиш контрол и ти всичко минава през тебе, всичко тебе те пита за нещо. Да. Истината е, че дълги години, аз вярвам, че мисля, че аз и Митко последни пуснахме контрола. Нали? Кой беше предпоследен, кой последен, но мисля, че аз и Митко последни пуснахме контрола от нашите тримата. И вярвам, че сега не казвам да се отиде пък в другата крайност, която да. Е тотално, нали, аз съм си на Бали, пък вие изкарвайте и само ми пускайте чека. Не говорим за това. Да. Но си е важен елемент на и другите да могат да се научат. Да, това много ми хареса. Аз бих добавил тук, че е много важно кой кара автобуса или колата, или влака, или самолета, каквото и да е. Съответно, отпускането на контрола не означава абсолютно, и в продължение на думите на Боби, абсолютно да предадеш всичко, което правиш. Точно. Защото някакси на магистралата не пускаш контрола, в смисъл. Mm. Държиш вулана постоянно, защото има всякакви ситуации. И е много ясно, че ти си човека, който трябва да го прави това нещо. Останалите могат да правят други неща. И това е окей. Okay. Mm-hmm. Но като караш, си държиш контрола, го държиш. И от време на време просто така леко отпускаш се, особено като знаеш, че имаш други хора, които са около теб, с които сте заедно в всичкото, което правите. Mm. Yeah. Нещо свързано с хората, това, което и Боби и те споделиха, то пак е свързано с пускането на контрола,
Например, аз се замислих последните 8 години, аз съм влизал в повече от 300 интервюта с кандидати. Wow. В момента, в който спрях това нещо да го правя, влизам пак, нали, когато се налага, но много по-рядко, защото вече имаме страхотни специалисти, които занимават само с това, качеството се подобри много повече, защото аз не съм HR по професия, аз имам някакви виждания, но когато пуснеш този контрол и го дадеш и делегираш на човек, който наистина си професионалист в тази сфера, нещата се подобриха драстично. И всъщност, това, което и Боби даде за пример, да позволиш на тия хора, те се развиват също, защото те си специалисти в своята сфера. Няма как да разбираш от всичко. Да. Но, примерно, просто HR ми е много, много пресен. И в момента виждам, че качеството ни, процесите ни, хората, които стават част от компанията, са на страхотно, страхотно ниво. Mm. Това е защото ние позволихме наистина хората, които разбират този процес, да си го хванат и да си онери на отдела, дивизията и така нататък. И това, което и Митко каза, всъщност и Боби в началото, като каза, супер много в някакви моменти работихме здравословно дълги часове. Да. Не, защото бяхме навсякъде и правихме всичко и контрол беше изцяло в нас. Да. До момента, в който като си малка организация, ти трябва да си генералист, правиш всичко навсякъде, по всяко време, горе-долу окей, горе-долу го закрепиш, наминеш на следващото ниво. Да. Но това, което виждаме и в момента е, че колко по-голяма организация, толкова повече се цени специалист, т.е. да. Човек, който знае много добре, както ми казва, да наема хора, човек, който много добре прави финанси, човек, който много добре прави продажби, човек, който много добре прави client service, недослужване на клиенти, да. Човек, който много добре се занимава с това да, примерно, да събира бизнес интелигенса, информацията на база на това да вади някакви изводи. Т.е. вече колкото по-голяма организация, толкова повече се цени всъщност някой да задълбае на много дълбоко ниво, за може неговата си брънка от тази цяла организация да даде най-доброто. Да. Което си е интересен преход за всеки ни от нас, защото ние сме свикнали да сме контролиращи колкото можем четиримата. Сега вече част от Market Start е част нещо доста по-голямо, което да. Има и някакви независещи от нас брънки, които всъщност много ни помагат. Ние път сме много по-добри в това, което правим. Да, в предния епизод на това, което правихме, и в предната книга, както и да го наречем. Правейки всичко, беше много интересно, защото теглихме в един момент чертата и се оказа, че примерно 5 години назад ние сме правили много неща правилно. Къде на късмет, къде защото сме имали едни определени вярвания за правене на бизнес, но много неща излязоха правилни. За мен любимата тема е, разбира се, остава финансите. Тогава финансите и финансовите модели не ги правеше Здравко и буквално днес разглеждаш Excel, той идва при теб и ти казва: брат, ние след един месец фалираме. Сериозно? След това на другия ден се събужда и вика: бе, тук съм бъркал една запетайка, също сме на бруталната печалба. И това случваше, каже, че всеки месец, нали? В началото беше доста стресиращо, но вече като свикнахме, знаехме, бяхме такива, нали, дай да дадем 24-48 часа, защото не се знае, може да излезе пак на печалба и общо ето винаги нещата се оправят, защото да. Защото тук обикновено беше, тук една скола бях пропуснал. Защита, лифт направиха същото нещо и загубиха 8 милиарда за една вечер от финансов модел грешка. Аз не съм губил толкова пари. Къде на късмет, къде на умение нещата се случваха. Да, се случваха много добре. Много добре зачеркна темата, тъй като и една от причините да направим този епизод всъщност е нещо, което, доколкото аз разбрах от Тео в предварителния ни разговор, е, че сега се случва прецедент в историята. Вие, нали, първо, неделя, фантастико, нищо няма. Корсата, създаваме го. Китай, после, бизнес, хора, мора, тук прескочихме. Организация, офис, Market Star, продажба. Говоря като Камен Донев на представление. И сега обаче, толкова години сте били заедно. Това е уникално, между другото, толкова години да сте заедно, да не се изпокарате. Имали сме такива периоди, ама... Това трябва да питам, ама... С това ще завършим, защото хората това искат да чуят, драмата. Ще карам малко драма, брат, малко Comedy Club подкаст. Обаче сега разбирам, че, малко... Вие всъщност вече пътищата ви не че се разделят, но дори няма да работите толкова един с друг в организацията. Някой ще каже ли какво се опитвам да кажа? Добре си пути. Та част на диван. Явно не случайно сме седнали така, има някакво разделение. О, фак, да. Пак сте заедно. Тук е тая линия, не разделя.
Тъй като, нали, посредством това, което каза за специализацията, организацията цени специализация. Вече съответно покрай това всеки си поема някаква роля, това къде е добър. Да. Съответно, Митко е много добър в клиент сервисис, той в момента отговаря за това наши клиенти са щастливи, като тук визирам вече са не само клиенти, които са затворени и намерени от български офис, но и такива глобални, които вече се обслужват в България, най-често за Европа, но и за щастския пазар също. Съответно, те имаме една доста по-стратегическа роля вече на ниво и като цяло българските операции на къде отиват и съответно аз вярвам, че скоро ще го видим на някаква друга глобална роля, но само времето ще покаже. Ще почерпиш ли? Не го прекъси само, че. Така, мисля, че някои неща не се променят. Да. Съответно, аз и Боби в момента поехме малко по-глобални роли. Нали, аз в момента станах част от глобалния BD, Business Development екип, като вероятно фокусът ми ще бъде повече към Европа. Какво значи това? И знаеш, че ще правя същото, но ще трябва да изкарвам повече пари за компанията. Тоест... Много просто казвам. Просто казвам. Не, идеята е, че нали, при това има нали, много естествен етап на интеграция между двете организации, когато да. Едната купи другата. Съответно тогава имаше някаква част, която не прекъсвахме от предишния бизнес, да може да си продължават нещата да се оперират и си намирахме клиенти, които бяха основно от Европа, някои щатски и от България, но по-често работихме с стартъпи, скейлъпи, по-установени компании. Като MarketStar работи също и с доста enterprise клиенти. Идеята е част от моята си роля, ще трябва да почна да работя с вече доста по-сложни организации, Fortune 100, нали, такива. Okay. И съответно малко повече да дигна нивото на сложност на търговския процес и просто казвам, съответно и на обема сделки, тъй като да. Когато почваш разговор с по-голяма организация, това значи първо ще струва много повече пари от към маркетинг, съпорт, хора, които помагат да правиш бидове, да правиш оферти, да правиш всякакви неща, финанси, които да не бърка запетайки и всякакви такива детайли. И всъщност покрай това нещо, не, моята роля вече бъде повече насочена с това, да докарваме малко повече клиенти и то не само за български офис, ами за офиса в Дъблин, в Штатите, в Азия, съответно малко по-глобално да гледам на тази функция, не само на окей, ще докарам готини клиенти тук, ще докарам готини клиенти за MarketStar в всичките там 14 локации, които имаме. Да. Това е big deal буквално. Да. Голяма работа е вече. Да, абсолютно. Направо стен като стане и директно съм 3 см над земята. Той не може да си говори вече с него. Той... Да. Той май не иска ви да идва. Не. Не. Стайва и опита. Стайва и опита, нали? Вече ако трябва да говорим за Боби и неговата нова роля, няма за идея какво прави. Освен, че ходи на бюрото на подръжка. Подръжим в офиса вече. Ама, драгите зрители, защото и за нашия ново. За да, действително, аз този месец поех една много глобална роля. Общо взето, до сега основният ми фокус беше България, български офиси и операциите в България. Нещо, което беше изключително важно за MarketStar, още когато ни купуваха, беше нашия опит и предприемачески... Не мога да кажа дали е опит или по-скоро цялата идея за това как да стартираш и развиваш бизнес. И нещо, което те много искаха, още като направихме сделката, беше да leverage, да стъпят на това нашия опит, как сме направили Autobound, Sales Pro, да. Различни типове сервиси и услуги, които сме горе-долу веднъж на 2 години сме правили нещо ново, сме добавили нещо към съществуващия ни бизнес или цяло нов бизнес. Съответно, аз влизам от Sales Operations, влизам в Technology Operations and Product, т.е. вече съм част от глобалния екип, всъщност основната част от колегите ми са в Штатите, наскоро наехме и двама в България, но общо взето аз ще отговарям за това да взема един продукт, който е направен вътре в компанията за нуждите на компанията и да го валидирам като отделен бизнес, да му намеря отделни клиенти и цялостния entrepreneurial journey вътре в компанията или entrepreneurship, ако искаш да го наречи. Така че общо взето качвам се на влакчето отново и в интерес на истината продуктът е много интересен. Ще се борим с доста интересни имена и нямам търпение да видя какво ще стане. Може само да добавя
в продължение на това, което Бобката каза, общо взето за, за по-широката аудитория, ако има проблеми с интернета, то човек в офиса, да. Понякога не можеш да го намериш, съответно цяло да имаме... Да, обаме позиция така вече. Да. Тя да няма проблеми с нета, но понякога се отзова. Ескалирал съм го това между другото, защото не е моя работа, но съм поръчал да го оправите. Значи, добре, че взръхме това по-ха да разберем какво правиш. Да. Ти какво правиш в началото на миналия месец на февруари? Аз ли? Да. Работя по принцип. Хората... Нещо ново. Не съм много бал на позиция си още, но справям се добре. Хората ще помислят. Не знам какво ще помислят. Окей. Не, то е интересно, сега говорихме как work-life balance по 10-15 часа, тук е после някакви глобални позиции, те идват в офиса, не знам какво си помислят хората, честно казано. Реалток. Виж какво ще се принесеш. За този епизод имахме много добър имидж вънка. Реално хората, да, но реално хората, които са адекватни и хора според мен, ще осъзнавам, че нали, вие сте едни хора, които се кефат да се работят заедно и се шегуват постоянно един с друг. Mm. И тая ирония на мен супер много ми допада, защото аз така си говоря с хората и те ми се обиждат понякога. Пък сега с вас мога да... нали, сте ли смел? Да. Абсолютно. Това е, мъжете така работят. Това е едно на, нали, на строежа и всички се ебават един с друг. Джордан Питърсън. Както и да е. Но... Точно днес не трябва да говорим. Да. Това... Това имах предвид, че сте запазили този дух. Пък сега какво си помислят хората, тук очаквам някой да каже, аре пак чуждици, бате, добре, продаваха компанията, нека да запазим българското направо, ако може, ако някой иска да го пише това, да се тръгва веднага от моя канал. Та, интересното е, че вече се разминавате по коридора, пък даже ми така не е сигурен какво точно работи Боби. Не, той сега много добре го обясни, вече знам. Вече съм запознат. Как се чувствате сега? Събирате ли сега си говорите да знаете какво работите в компанията или... Събираме се. Да. Събираме се. Говорим с да, защото на края деня пак сме част от една глобална организация и нашите амбиции да... Нашата мисия с Autobahn всъщност да помагаме на тех компания са по-успешни. Продължаваме да я правим, просто вече на някакво различно ниво. Доста по-различно. Доста по-различно да. Ниво. Но от друга страна имахме и мисията всъщност да развивам селс професията, да не я приемат за тези слизи хора, които се опитват да ти набутат някакъв да. Продукт и услуга на всяка цена, да. Което е доста често виждания, нали, очакване имидж на, един търговец. Всъщност ние много заработим за това да нормализираме това, че трябва имаш качествени смислени селс хора, които помага да ти решат проблема, а не да се опитат на всяка цена да ти продадат. И според мен в момента успяваме да го правим по-добре. Първо покрай това, че затова ние създадахме Sales Pro, но в момента работих и с глобални компании. Друго се, като имаш сел човек, който е работил за примерно Intel или там някои от големите компании, топ 10 тех компании и е видял да. Всъщност как те продават, кои са специфичните неща и получил ноу-хау, след това работи с някой стартъп. Това си има и такъв... разлив на знания, на опит, които нашата цел всъщност, окей, тех сектора пак ще се възползва от тях, защото да. Хората няма са вечно там. Да. Не, но обобщение за последните 8 години, ако мога да го направя като хронология. Супер, да, да. Това чаках. Та така съм даде съспензо. Дай ми течи, не ме ми е интересно. Да, но видето преди 8 години, когато стартирахме, това да правиш сел за тех компании беше нещо супер странно. Професията търговец се приемаше тип автоджамбазин или нещо подобно, нали, съвсем образно. Да, така. И ако погледнем сега къде сме, дали въобщето имаме стабилна програма на обучаване на нови кадри, хора, които се занимават с продажби. Вкарахме за първи път продажби на академично ниво, работим с американска университет в момента. Да, вие двамата са преподаватели. Да, и пак време, че за втора година, т.е. академично чисто има хора, които образоваме дори на тема продажби, които искат по-занимават с това. И от друга страна успяхме да докараме от най-големите тех компании в България да имат свои sales operations. Нали, сега 8 години много ли малко ли, не знам като време как е, но за нас поне гледайки го хронологично, мисля, че успяхме да положим и основи, които вече могат да се надграждат и от други компании, и от специалисти и така нататък, но това е нещо като сектор, което... Не знам, аз поне съм горд, че можехме да бъдем в основата на внедряването на това нещо в България. Процеса. Да, и от друга страна всъщност... Когато можем си работим и с стартъпи, ако да. Може в някакви стартъп уикенди и всякакви такива неща да
да предаваме какво сме научили, какво сме видели, за да може пък и млади компании да успяват. Всъщност Боби е една от новото му джедита, което има е всъщност той да обучава доскоро, всъщност още имаме такава програма, където 8-10, 9 стартъпи, средното на по-малки и средни компании. Да. Той всъщност им помага да си изградят целия начин, по който те ще адресират пазара, ще продават продукти, услуги, да ще маркетират. 9 за не знам. Ама какви са компаниите? Всички тех, селс или... Основно са технологични компании, но не само. В момента имаме една компания, която се занимава с производство. И общо взето, нали, това го направихме още преди колко 4-5 години. 4 ми ще бяха. 4 някъде. Значи това, което се случи, е, че клиентите ни в един момент, нали, идваха, казваха колко се кефят на това, че имат среща с потенциални клиенти, ама не знаят какво да правят или не знаят как ги затворят. Имали сме ситуация, в която един клиент работи с нас 2 години и има много затворени сделки, обаче в същото време има супер много срещи проведени, които са насрочени от нас, обаче след това нещо се чупи. Тоест, взема ли карате лидове, той не може да ги клозне. Да, той не може да ги клозне и всякакви такива ситуации. И съответно направихме някаква програма, която нали, много креативно кръстихме SAP Sales Acceleration Program с точки. Нали, сме си я вътрешно сме си я кръстили, така, нали, очевидно не ползваме бранд и такива неща. Да. Но целта е точно да помогнем на компаниите, които в момента са в един по-ранен етап на развитието си, в това как да си изготвят цялостния план за навлизане на някакъв пазар и как да го изпълнят. Съответно, нали, в рамките на 3 месеца не само влизаме, говорим, пеем някакви песни и си тръгваме, а по-скоро идеята е още преди кампания, още преди проекта да е свършил, те вече да имат активни срещи с потенциални клиенти, дори някои, нали, в момента преговаряме и да затворим някои сделки. Значи вие все едно ги обучавате как те да вършат работа, без вие да им вършите. Точно така. Това е много интересно, като правиш така agency, защото аз също така не ги научих и сега съм горд с тях. Да, абсолютно. Абсолютно. Ние имаме колеги, които са работили с нас. Сега започват да правят нещо в нашия сектор. И много хора преди време, когато стартирахме, се чудахме, а дали няма да си изядем сами хляба по този начин. Да, е това. И какво? Установихме, че работа има за всеки, стига да е отдаден и добър в това, което прави, да прави нещата с желание. И ти не можеш да работиш с всички, както и всички нали, не могат да работят с тебе. Да. Съответно, нали, вярвам, че пазар има за всички. Конкуренция, ние, когато стартирахме, ние конкуренти ни бяха хора, които работят на контрактор basis, примерно един човек, който просто е контрактор в някоя компания. Така. В един момент започнаха да се появяват други компании, които правят това, което ние правим. И истината е, че и те имат клиенти, и ние имаме клиенти. Но и странно. Конкуренцията помежду ни всъщност не е лошо нещо, защото това стимулира нещата да не влизат в един коловоз. Нали, истината е, че наистина сега, като върнем лентата назад, на всеки 2 години сме добавили нещо или сме подобрявали нещо, което правим сме с мен и услугата, която нашите клиенти получаваха преди 8 години, услугата, която нашите клиенти получават в момента е тотално различна в контекста на количеството компания, които обработваме с тях, процеса, начин по който подхождаме с тях, каналите, решенията, които ползваме и така нататък. Така че страхът от това, че някой ще ти изяде бизнеса, обикновено е по-скоро един дълбок страх към това, че не си добър в това, което правиш или че може би има още някъде. Другото нещо е, че повечето, ако не всичките ни конкуренти фалираха, така че това само показва, че е сложно и неблагодарно да се прави такъв тип бизнес, с такъв бизнес модел. И изисква много работа, където няма баланс, както вече споменахме. Да. Действително, старите много фалираха, в момента има нови, които излизат от година-две. Да. Това е, защото много хубави финансови модели се правят и много работим след това да ги изпълним. Престой. Това е интересно. Стига да има фейрплей, конкуренцията е хубаво нещо. В България много ги е страх хората. Не, ама над вече България ни то ни е един от пазарите. А то за вас България, да, вече отдавна. Ние вече играем на много по-големи пазари, където и с по-големи компании, стартъпи и така нататък. Тоест, много разнообразихме и ние от нашата на самото поле, на което играем. Бих казал, че основното нещо, за което се конкурираме в момента, са хората. Mm-hmm. Качествените, готините, надъхани, нахъсани хора, които избират къде да работят и съответно избират между нас, между някой друг,
който е на пазара, няма значение дали е стартъп, да, дали е голяма средна технологична компания и така нататък. И там реално ние продължаваме да се съревноваваме, но по-скоро в този сегмент. Защото да, съревнованието ни, гледна точка на кой ще ни стане клиент, се води от Здравко, от неговите колеги в глобалния ни екип по бизнес развитие. Там са вече големите играчи. Вторият на мисли, хората, които са слушали и са се изкефили и на иронията, и на всъщност мащаба на бизнеса и всичко, което казахте, има отворени позиции в момента, могат да кандидатстват. Да, абсолютно. Аз мисля, че ние сме хубави хора, така че ако дойдат да работят с нас, ще го видят и first hand, както се казва. Ами, офиса е супер, хибриден модел на работа. Да. Общо взето, аз съм се замислил. Аз веднъж писах на Тел. Той в камбъртляре да почвам. Не мога повече. Бърнаут, нахи той. Сигурен ли си, че не си бърнаут? Сигурен ли си, че не си бърнаут? Но разбираме, че трябва да работя срещу Митко. Не си бърнаут. Ситуацията, ама... Не за първи път. Да, но ако... Има фенове на подкаста, да, това е страхотно... Абе, какво да надъхвам хората? Дай да сложим някаква така рамка завършваща, магар че има много теми, които още може да обсъждаме, но все пак трябва да оставим и за епизодите с Боби и Здравко. Аз съм сигурен, че с Боби ще има си говорите 4 часа. Ще има, защото аз като беше от... какво снимахме в вашия офис? Откриването на офиса. Откриването? Да. Какво снимахме? Защото два пъти беше. Като снимахме тогава това и той извади тази ходещата пътечка. И всички тия работи мога да се говори много за баланса. Най-вероятно ще я вземе тук. Така че... Ари да го направим това. Неговия офис може да снимаш. Прави снимиш в офиса. Ама не, то проблемът е, че се чува много неприятно за слушане. Може да го направим разхождащ се подкаст. Аз имам един въпрос. Двамата ли мислиш да ги поканиш заедно? Защото отделно. Това би била топ комбинация. Така ли? Да. Абсолютно. Здравко ще е много нахъсан. Това ли ще? Когато кажеш, Бога съм заед винаги. Това са хората на глобални позиции в нашия екип, така че ми четем нормално трябва да... Ще разъскивам малко темите. Да. Аре, но това е много дълго, но финал. Много интересно. Защото предприемачи, не спим, сделки, не знам си какво и сега в корпорацията на глобална позиция. Да, така казано звучи интересно. Да, как се чувстваш аз? Ето да, много не тактичен въпрос. Мите? Митеш? Браво. Почваме от ляво надясно. Всеки един ми трябва да мине. А, всеки един отговаря за това въпрос. Почваме от ми така. Мога се наведеш на 5 дека. Как се чувстваш? Та, по-скоро връщам се на темата с контрола, защото... Бидейки в стартъп имаш един доста по-пълен контрол и чувство за това, че владееш посоката, до където можеш. В корпорация е много по-различно. Осъзнаваш, че първо нещата се чуят с много по-различен темп, защото преди първо имаме нещо като идея, събираме се така на обяд на по кафе, взимаме решение, в понеделник седаме и го имплементираме това нещо. В момента е доста по-различно, но разбираш, че пък работиш много по-други специалисти, които могат да дадат и обратна връзка и въобще да те вкарат една различна посока, така че мисля, че е процес на учене поне за мен, да свикна да работя с друго темпо, като очакваме нещата, че е доста по-бавно, зависим си от повече колеги, защото бидейки голяма компания имаш много по-голяма отговорност и типа клиенти, които работиш, към хората, с които работиш. И нали, в един момент това ме дразни в началото, нали, различните компаниенс, политики и структури, но почвам да осъзнавам, че това е всъщност изключително важен процес и като компания, която работим с ни от най-големите технологични компании, стоим шап, ние трябва да ги имаме тези процеси. Та за мен си беше learning curve, който постепенно чувствам се окей. Просто беше работа със себе си и това да надмогнеш това чувство за контрол. Но ако си знаеш посоката, ще го прави, нещата се случват. Всъщност в момента имаме мащаб да правим много по-големи неща. С много по-големи компании, да променяме много повече, ако ще си животи, с хората, с които работим, от гледна точка на възможности, на интересни неща, инициативи и така нататък. И въобще и като бизнес има много повече да помагаме и local community тук в България. Дали ще са някакъв тип социални инициативи, дали ще нещо, което е на световен мащаб. Така че по-скоро посоката, що го правим, дава ясен отговор на нещата. Трудно е, различно е, но пък ме изкара от зоната ми на комфорт, в която бях свикнал и мисля, че последните години и половина или колко са вече. Хванахме една съвсем различна посока, но пък имаме доста повече възможност да променяме неща.
Ако имаш твоето защо, ще направиш някакво как. Как беше само Синек? Тео, ти какво ще кажеш? Ти все още на... За корпоративния живот? Да. Или как, да, разликата между това да си CEO на Out-of-Bound и... И това, че вече не съм CEO. Супер е. Много е добре. Беше много зле в началото. Може би първата година и нещо. Имах ви, че сега съм и аз като ми така, преди два месеца горе-долу се оправих. Три да ги кажем. И беше много зле, защото бях стикнал на ни определени неща. Ми така засегна част от тях. Решаваме днеска нещо. Бамо те почваме и го правим. Не те интересува... Не те интересуват легални рамки, не те интересуват тъй начиния compliance, не те интересува какво мисли security отдела, не те интересува какво мисли IT-то, HR-а. Не трябва да, HR-а, не трябва да минаваш през 3-месечни процеси за някакви неща, просто решахме нещо и го правим. Изкурсата да. Беше и то просто хрумва някаква идея, събираме се, как ви звучи, окей, не окей, ако окей, почваме от това. В момента това не съществува, няма го това нещо. И аз имах много голяма криза в това да приема, че тия неща вече не съществуват и ги няма. Тия неща, които сега споделих, са част от една много по-голяма картинка, която тотално се промени от момента, в който се превърнахме в Market Star България. Но сега вече е окей, защото знаеш, че всичко, начинът по който ние гледаме на целия свят е в главата ни. Да. И просто си казах, че и тук има много неща, които могат да се научат. И тук има много неща, които могат да да ми помогнат да съм по-добър професионалист, да съм по-добър в позицията, която заемам, да съм по-добър колега, ако щеш, приятел и така нататък. И уроците са много по-различни, част от тях са много по-големи, мащаба, на който оперираме, е много по-голям, отговорността е много по-голяма, вече сме към 50 човека, в смисъл продължавам да съм човека, който не, подписва договори, подписва книжки, ако щеш, работни и така нататък. И това е отговорност. И това нещо расте в момента. Ми дава просто един много по-различен поглед върху цялата работа, която трябва да правя. И това, че съм част от огромна компания и за нашия сегмент и за играта, която ние играем, ние сме 4000 човека в няколко офиса по света на почти всички континенти, е много по-различно от това да си 20 човек, 15 човека, нали, агенцията, в която, нали, като се погледна в огледалото си мисли, че е лъв, но всъщност си е едно коте, което има още много дълъг път да извърви, за да порасне. И така, със сигурност част от това, което беше миналото, ми липсва. По-голямата си част не ми липсва, трябва да бъда честен, защото играта е много интересна в момента. Ще става все по-интересна, пък в момента, в който това вече не ми е интересно да го играя, и ако момчетата са на същата станица и на тях не им е интересно, ще направим нещо ново. Така че... Това е сериозно заявяване. Да, времето ще покаже. Но до тогава определено има какво да се вземе, какво да се научи, което е следващото стъпало в моето лично израстване. И така. Доста добър отговор. Бе, какво ще добавите? Аз след тел така добър отговор, не знам какво кажа вече. Ще те пробвам поне малко. Вкарам мъдростта, въпреки че съм по-млад от тело, въпреки че ме изкарка по възрастта. На мен не ми кажа, че ми е добър отговор, между другото. Защото се преценях за камерата. Да, и аз съм със смесени чувства на цялото нещо, защото нали, в началото това да станеш от голяма организация и продажбата беше някакъв супер голям хайп. Супер щастливи, малко се дига самочувствието, да, че направихме нещо, продавахме компанията, супер, нали, има такъв ханимун период, където всичко е страхотно. Да. И все това се оказа, че не всичко е страхотно. Има неща, които са супер, има неща, които са тотална каша, и ти си такъв, окей, това много ме дразни, обаче това, което и те казаха, ако има нещо, което дразни, когато сте малка организация, сядате, решавате и действате. Ако има нещо, което ме дразни, добре, искаме да променим нещо. И както те го казвам, ни през тези отдели и изчакай 4 месеца, видим дали нещо стане. Аз съм... Не мога. Съответно, едно от големите неща, които за мен е, всъщност се уча на търпение. Да. Това аз... Не винаги го имам. Да. Това го осъзнах с времето.
От друга страна, както и те оказа, всъщност има много неща, които можеш да научиш от колегите, защото играта, която се играе на малко по-високо ниво, по-enterprise level, е малко по-различна. Съответно, със сигурност, нали, първоначалната его реакция на писателите, че да ми казват, че трябва да чакам вместо сега да го решим, защото мисля, че това е най-правилното решение. Но съзнаваш, че може би не е така, всъщност имаш още много какво да учиш. Твоето его малко трябва да го свалиш, да осъзнаеш, че окей, тогава съм бил в една ситуация, сега съм друга. Тая ситуация в момента съм начинаещ. Да, имам опит, имам знания, да. Но пак почва да се учи. И това е много дискомфортно чувство. Да. Си ученика с раничката стринта, лекичко, отиваш на училище и нямаш идея какво ще стане нещо. И от тази страна, въпреки че темпото на това учене става една ли е по-бавно, колкото като бяха свикнали с AutoBalance, всъщност е много интересно, защото типа разговори, хората с които комуникираш, казусите с които се изправяш са тотално различни. И аз си, окей, това е същото като предишната ситуация, но после осъзнаеш, че има едни нюанси, които са много ключови, които може да преобърнат каруцата в дадената ситуация. Така говоря супер общо, без никаква конкретика, но чувствам се пак като ученик, което, да, даже вчера имах такъв разговор с човек, който е доста опитен и напред в това, което прави специално за Enterprise Sales, и някои неща, които ми каза, бяха много ясни, да. Обаче да почнеш да ги правиш, да почнеш да ги осъзнаеш, си има един етап, който трябва да минеш. Да. Така че за мен това си ми е нещо ново, което уча, учим на търпение и ме учи на това да работи с много хора, които са много далече като разстояние и са като друг начин да мисля, чисто като култура и като как те подхождат за някакви неща. Които съм сигурен, че и Митко, и Тео, и Боби вече част от глобалния екип, който има хора в щатите доста и само двама в България, нали? Те са хора, които също свикват да работят с колегите в щатите, защото има някакви малки неща, които обаче културно ние не сме свикнали с тях, въпреки че с американци сме окей, но имаме офиса в Филипините, в Индия, Дъблин, мисля, че сме горе-долу същите. Но имаме и на други локации хора от всякакви страни и съответно в този случай има и неща, които ти си шокиран защо някакво нещо не се случва или нещо, примерно, се реагира по даден начин. Нещо е всъщност културна разлика, което да. Като имаш един разговор, осъзнаваш къде идва това неразбиране. И това са неща, които учим. Както те оказа, учим и докато е интересно и докато мислим, че има какво да учим. Или в някакъв момент се взимам раничката от чина и отиваме пак в другата класна стая да прави нещо ново. Да. Дали и кога ще стане това нещо? То е процес. Процес е. Пътешествие. Боби, ти имаш ли да добавиш? Какво ще добавиш по-скоро? Или как виждаш ти нещата през твоята призма? По-добрия въпрос. Сега, много е промяната от нали, малката компания предприемача в голямата корпорация, в някакъв директор от нея. Определено е голяма промяна на начина на мислене. Нали, те момчетата се изредиха, казаха много неща, които до сега не ти се налагало да имаш предвид, да. Ти се налага да ги мислиш в момента. Много неща, които преди си правила така, нали, за 3 секунди хоп, давай, отиваме и вече го действаме. Сега изискват много повече подготовка и ще е само договорите, нали, от нещо, което е било 8 страници, в момента е 58. Wow. Нали, изискванията, които трябва да покриваме по различните компоненти за сигурност на данните на клиенти и всичко, което му усетиш. Всичко това е така. И истината е, че си е болезнено. Боли. В смисъл, съвсем откровено боли. Но вярвам, че пък в болката се учи човек на новите неща и истината е, че мен пък на кефи. В смисъл, не ми е приятно, не ми беше приятно, когато бяхме точно в един такъв етап на промяна, начина на мислене, на свикване с новото нормално и всичко останало. Но не съжалявам и не бих го направил по друг начин, в случая. Най-ключовото нещо за мен всъщност от целият този опит, който преминаваме и ние в момента, е, че да, ние написахме, и те обича да казва, написахме една книга, почваме да пишем друга. Обаче за мен има един друг елемент, който, нали, нашата компания, AutoBound, бе стигнала един етап на развитието си,
който ние го бяхме докарали до там. Не? Ние четиримата и всички вътре в компанията, които са работили в нея и продължават да работят в нея и така нататък. Но истината е, че искахме да вдигнем играта на едно ново ниво, да започнем да работим с други компании, които са по-големи, които никога дори не биха си помислили за нас, да, в контекст на. И за мен е нещо, с което най-много се гордея, е, че той Митко ми ще го спомена малко по-рано. Нещо, с което най-много се гордея, е едни глобални публично търговни компании на щатския пазар, които са, може да се каже, че са наистина най-големите лидери в тяхната си подсфера на технологиите. Ами, все повече и повече продажби, техните продажби започват да се правят от България. Много силно. Нищо друго, всичко останало е пълнеш. И Митко обяснява, това не се прави така, трябва да направим така и така. И това е много силно, защото от Сладкарница неделя. И голяма реклама им направи това обаче. Майя, верно. Аз ще им го пратя това. Неделя. Едно червено кадифе да пратят поне. И няма какво да, няма. Та, от една Сладкарница в Студентски град до правим продажбите на топ компаниите от щатите в различни сектори, е игона. Просто трябва да се погледнеш в огледалото и да видиш лъва в котката. Точно така. Ти затова си пуснал такава върна. Мъдрост. Гледам се в огледалото. С това завършваме. Защото хормози пак. Защо не иска само хормози, брат? Don't build confidence, build evidence. Някакви хора тук са идвали и са казвали, нали, увереността идва само от опит. Обаче, преди да стигнеш до опита, нали, пак трябва да се повярваш. Къде е истината, Пел? Истината е в упоритостта. Това е за... До тук спри. Има опорития, този, който успява като... Sales person. Не само. Живот. Да. Опоритост. Да. Опорития успява. Един пример, който с Митака си приключихме класа в американска миналата седмица или там преди колко две седмици. И един пример, който им дадох, защото те ни питаха кое е едно качество, което за вас трябва да има един търговец. И съответно за мен е това, което ние живеем от 8 години вече, колко станаха 9 години, 8, и продължаваме, е именно упоритостта. И дадох примера, ако ти се събуждаш сутринта и отиеш да си купиш кафе от малкото магазинче до вас и човека зад бара ти казва, не, няма ти дам кафе. След това отиваш да си купиш билеча в градския транспорт и дамата ти казва, не, няма ти продам билета. След това отиваш, звъниш на приятелката ти да излезете или на приятелят и те ти казват не. И въпреки всички тия нета, всеки ден, всяка седмица, месец и година, ти продължаваш да правиш това, което правиш. Защото те кефи. Да продължаваш да живееш, да работиш, да имаш кариера в която и да е посока, няма значение. Да. Важното е да имаш тази упоритост да преминеш отвъд нетата, които чуваш. Тега ще се казва подкаста. Супер. Пръснахме панея. Аз искам много да ви благодаря. Аз днеска много се притеснявах. Имахме колкото технически проблеми са имал за 25 епизода, с примерно 65 епизода преди това. Всичко то... Аз си мисля, че това работи, което... Да, не грешка. Аз си мисля, че това, което... Това работи. Аз си мисля, че това, което днес се случи с техниката в офиса ти, е в студиото ти, е доста, как да кажа, доста олицетворява днешния празник, според мен. На начин, в който се случат наши взаимодействия с дамите в кръга на шегата, разбира се, но... Да. Има ги предизвикателства. Да, въпреки тия технически неща, надявам се за вас да е било окей, защото за мен беше супер. Аз се чувствах максимално много себе си в този епизод. А нищо няма кътваме. Между другото, това е първият подкаст, в който сме и четиримата едновременно. За това път прецедент. Си 8 години събираме четиримата едно място. Били сме и четиримата първолични участия, подкасти и така нататък. Така в Велинград имаше участие. Да, сега сме заедно в София. Това е прецедент за вас, и за мен, и за нас всички. Благодаря ви много още веднъж на всички. И до нови срещи.
До нови.